Ай, добро утро! Да ходим на работа. Това е новата стара Suzuki S Vita. Стария нов мотор, същия. И същото време не е много същия. Трябва да му се направи калибрация на оборотомера. Той VaporTech, някаква китайска джаджа, ама има настройки и според джантата може да се настроиш да ти отчита правилно оборотите и скоростта. Ама не е настроено май като хората. Скоростта горе-долу е докарва, обаче оборотите имам чувство, че не са реални. 2000 и нещо показа, което няма как да е така. Иначе е добре мотора. Трябват само едни нови гуми, една водна помпа да се оправи и е готов. Както виждате, тук стърчат ни кабели. Нямам лампички за мегачите, за дългите, примерно като си ги пусна, или за това като съм на свободна. Махнал съм ги, защото планката, на която стояха, беше малко така ръждива, както тук има ръждичка. Все пак той е стар мотор и не е каран отдавна също. И беше поръждясал малко. Иначе е добре. Също така, малко, освен че имам нов мотор, не знам дали забелязвате дестинацията, къде се намираме в момента. Това място сигурно не е познато на моите абонати. Със сигурност ви е странно да ме виждате тук, къде съм в момента, къде да съм. Ако успеете да познаете къде съм, напишете в коментарите къде се намирам. Но съм доста далеч от Варна. Само това ще кажа. Значи горе-долу се усеща колкото старото SV. Малко по-тежък е заради по-голямата задна гума и разбира се коловете, че са доста по-тежки и големи. Джиксърски колове от капитица. Трябва да се сложа и индикатор за скоростите. Тук мирише на застояло олио. И спирачките му също така фащат доста повече. Даже бих казал доста повече от на всеки мотор, който съм карал. Сигурно вече по регистрационните табели разбрахте къде се намирам. В един прекрасен град. Един много красив и спокоен град. Да, спокоен, малък. Иначе ще има изкарано тук чак за градусите. Ето направено, не знам дали го виждате, тук допълнително има връзка между тук на тръбата на куланта, за да изкарва температурата. Абе, хавичка е. Също така нямам огледала, защото не знам я що. Трябва да се купя. Масло по пътя.
Това е навсякъде, на всеки един завой има масло. И също така асфалт няма. Асфалта е стъкло. Шляс. И ключалката му е като на Симпсон. Яката работа. Ами, мой се видим по-късно. Моля. Часът е 4:36. Ох! Приключихме с работата за днеска. Както виждате, вече съм гол. Даже ръкавици нямам, което не е много хубаво. Ама е 27 градуса. Топличко времето. Така че, въпреки че е облачно, е бая топличко. Така че има се нужда да съм си така сквит. Не знам тази камера записва ли, чувство, че изпилка нещо, майко каква мъгла. Или каквото е там. Май даже не е мъгла. Много е зле. Затова подсмърчам бая. Ай, този скок е много леш. Колегата чак се беше екипирал. Много яко малко моторче, много яко. Много яко. Както виждате, същия маршрут, обаче в обратната посока. Това са ми дните, последните няколко месеца. Но силото ежедневие не трябва да ни спира от това да живеем мечтите си, нали така, дами и господа? Много суров мотор. Много яко. Много яко. Това мога да кажа. Яка машина. От която между другото тече доста антифриз. Няма проблем. Ще му промия това. Ще му промия цялата система. Ще му сменя антифриза. Поръчал съм му ремонтен комплект за водната помпа. Да сменя вътре всичко. То са две уплътнения като цяло. Едно с един семеринг и външното. Ама ще ги сменя, защото капе долу от една тръбичка. Тръбичката на водната помпа.
което по принцип при този мотор е показание, че водната помпа заминава. Е решила да се тръгва на някъде без мен. И поради тази причина смятам, че трябва да се оправи. Значи не се загрява, 72 градуса. Иска да ме избие. Защо кученцата ме мразят? Бабата с детенцето. Ще я пуснем. Разбира се, малкото бебенце. Няма да дигаме даже много шум тук. Пляс. Кап, кап, кап. Барк, барк, барк. Пратката е индикатор за скорости за този невероятен мотор. За да може да знам на коя скорост съм. В момента май съм на трета. Не знам. Нямам идея. Ако гръмне, да, гръмна, значи сме на трета. На трета гърми. Сега отиваме до Kaufland да си взема боялник. Малко тихичко сравнен с стария мотор той гарни. Ама така май е по-добре. И какво, успяхте ли да разберете вече в кой град съм? Написахте ли под коментарите? Аз май ви казах, всъщност. Не знам, не помня какво говорих сутринта. Kaufland има намаление на инструменти и всякакви други джаджи. Майко, този как къде? Малеле. Олеле, малеле. Малеле, малеле. Майко. Браво. Да, старите гуми определено се усещат като стари.